Здравейте и добре дошли отново в моя канал. Днес ще ви показвам нови придобивки от много магазини. Най-вече от Jumbo. Имаме също така неща и от Pepco, Sensei, Zara, Bershka, Terra Nova и New Yorker. Нещата са дрешки, а от Jumbo имаме различни джунджурики и най-вече домашни потреби. Преди да започна да ви показвам новите придобивки, искам да ви напомня за моите промокодове в Slim Shake, Ancestral Superfoods и VIP Cosmetica, също така и за моя афилейт линк в Navego. Това са вълнени топки за сушилня и за перални с сушилня. Ще ги намерите долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. Първо ще започнем с нещата от Pepco. Първото нещо беше намалено. Това е от серията на Master Chef. Ето тук даже има и логото. Това е лъжица за спагети. Това беше намалена, мисля, че на 1,50. Следващите неща са ето тези купички, които ще ги ползвам за някакви кремчета или за сладолет. Ето така изглеждат, еднакви купи. И последното нещо, ето този малък органайзър, който съм го взела за подправки. Това са нещата от Pepco и нека да преминаваме към покупките ми от Jumbo. Първото нещо са ето тези купивателни кърпи, които са 5 на брой в пакета. Следващото нещо са ето тези гъби, които са 10 на брой. Те са от тези по-широките, както може да видите. Следващото нещо са ето тези телчици, отново за миене. 4 са вътре. Следващото нещо, което исках да си взема от доста време, това са ето тези щипки, които са за шезлонг. Да си защипвате кърпите на самия шезлонг, да не хвърчат от вятъра. 4 на брой са. Супер! Следващото нещо са ето тези купички, които са за сосчета. 2 на брой, такива прозрачни. Тук имаме една стъклена солничка. Ето така изглежда. Продължаваме натам с една пластмасова лъжичка за сладолет, която е в такава фуника на сладолет. Много ми хареса дизайна и затова си я взех. Много е сладичка. Пък и нямам такава лъжица. Следващото нещо е един ароматизатор. Взела съм го за стая. А ето този съм го взела за гардероба. Ухаем доста приятно. Тук имаме кутийка, която е с ето такива лепенки. Вътре са 40 на брой от тези, които са с телесен цвят. А тук имаме от тези, които са бял цвят. Вътре са 15 на брой. Много ви харесвам ето тези точно. И понеже е махната вече опаковката, тук имам и такива, които са по-широки, но няма как да ви ги покажа. Те са 5 на брой. Тук имаме едно блокче за туалетната чиния. Те са, мисля, че по 50 стотинки, супер ефтини са. От много време искам да си взема някаква такава острилка за молевите за очи, за устни, за молевите ми за вежди. Ето така изглежда. Тя си е такава с контейнерче. Дано да може да остри хубаво. Тук имаме една рамка за снимки. Тази е с ето такава сива рамка. Ето вижте отзад как е. И съм взела още една, която е по-малка. Тя е с по-тясна бяла рамка, нали, по края. Ето, отзад пак по същия начин може и да се затъчи, може и да има си поставчица, ако искате да ги оставите на някоя секция, гардероб, масичка. Ето ги и двете. Следващото нещо е такова пълнителче за гореща вода.
Знаете, когато имате някакви болки, най-вече менструални, си го напълните с гореща вода и да си го поставите на корема. Върши страхотна работа. Има ги в джамбо, има и по-големи. Като обем има и по-големи, средни, има и още по-малки и от тези. И просто са страхотни. Аз съм си взимала и преди. Защото някой път се пука и се скъсва, така че не може да изкара доста дълго време. И си мисля по-натам, дали да не си взема и по-голямо. То се води термофор по принцип. Това му е наименованието. Следващото нещо е интимен гел. Ето така изглежда. Уха е много хубаво. Тук имаме един лъкочистител. Беше на доста изгодна цена за 250 мл. Дано да ми хареса. Пише, че е с глицерин. Са ето тези кабелни връзки. Такива белички си взе, защото по принцип някой път ми е трябвало и съм нямала. Вътре в пакетчето са 60 на брой. Има и черни, сиви, бели, по-малки, по-големи, още по-големи от тези различни видове и брой. Така, и нека да преминаваме към дрешките. Ето тук съм ги оставила от тази страна. Първите неща са от Берешка. Ето това много яко потниче, ето може да видите от Берешка. Много е сладичко. Ето така, много красив в зелен цвят и на камерата се вижда точно както е зеленото. Еластичен такъв тип рипс. Много приятна материя, хубава. Аз вече съм го пробвала, много ми харесва. Всичките неща вече съм ги изправила, но искам и да ви ги покажа. И даже някои от тях вече съм ги и обличала. Следващо нещо е ето това потниче. По-отдавна съм го купувала. Не знам дали го има все още налично. Ето така изглежда, по-късичко и малко по-широко. Седи доста сладичко. Това са нещата от Берешка. Следващото нещо, и мисля, че само едно е от Зара. Ето може да видите. Ето това сако. То също не е купувано сега, но е много хубаво. Мекичко, много приятно на материя, тъмничко. Сега за есените дни или за пролета е страхотно. Ето така, има си и подплънчици ето тук отдолу. И по средата е с едно копченце. Ето го копчето. Има си и две джобчета от двете страни. И ето така изглежда отзад. Ето я, ето тук. Цепката. Така, продължаваме към Terra Nova. Имаме три неща от там. Пак ви казвам, има и по-стари неща, които просто не съм ви ги показвала. Ето това са тези къси панталонки. Мисля, че ги има и в момента. Terra Nova. Ето ги, много са сладички. И тук имаме два топа рипсини. Отново от Terra Nova, просто съм изрязала етикетите. Ето така изглежда първи в много хубав син цвят, като му е ето този. Само, че то това е комплектче сече от две части. Но това си е просто топ с ето такива презрамки, които са по-тънички. И е страшно удобен. Ето го и вторият. На него обаче му седи етикетчето. Много са еластични, много са удобни. Ето го и този. Много са хубави. Продължаваме с нещата от New Yorker. Ето това е етикетчето на New Yorker по принцип. Това е много хубаво такова шахматно потниче. С много хубава материя. Много ми харесва. То е такова късичко. Много е приятно на допир, еластично. Следващите са отново рипсени. Аз такова бях си взела от Синсей в предното видео. Ще видите там покупките ми от Синсей. Най-вероятно вече ще сте ги видяли.
това тези двете потничета са ми от New Yorker. Имаме розово, такова белешко розово, много хубаво, и тях си ги нося цяло лято. И другото е в ето такова по-избледняло синьо. Такива мисля, че имаше и в Зарата, мисля, че и в Терановата имаше такива подобни. Даже в Зарата, ето тук смисъл по края, така бяха направени, че все едно са накъсани. Смисъл, нали, така е модерно. Но според мен няма смисъл, и тези са на доста по-ниска цена и са страхотни като материя и като качество. И последното нещо от New Yorker е ето тази блузка, която е много интересна, защото ето тук тя е пак рипс. Ето, страхотна материя. Тя може това да се изпъне, така да е цяло. Ето, може да видите. Ето така. И това нещо като се върже, примерно, или просто като го съберете, и става по-късичка блузка и е доста ефектна с тези нагънатите връзки отстрани. Отново в много хубав син цвят. И преминаваме към нещата от Sensei. Имаме ето тази много хубава чанта, която все още не съм я носила, обаче забравих да ви покажа в покупките ми от Sensei. Намираме една дълга дръжка. И вътре си имаме три разделения. Голямото разделение. Имаме си едно, което се затваря с ципето тук. А от другата страна си имаме просто едно средно джобче. И вътре доста неща може да се поберат в тази чанта. Както ви казах, има и дълга дръжчица, което е страхотно. Ето така, сега ще я затвориме. И може да си носите и така лично ще си я нося по този начин. Много е сладичка, много е удобна. Много ми хареса. Тези панталонки отново съм си ги купувала миналата година. Ето така изглеждат. Имаше в най-различните цветове. Мисля, че в жълто, в бяло, ето такъв лилав, розов цвят, черни. Имаше доста цветове. Те са с висока талия. Отгоре, както може да видите, са с ластик, две копченца и ципче. Имаме си джобчета и отпред, както и отзад. Са малко и по-дългички, но са много удобни и са много хубави. И следващите неща, които са закупени тази година, това са ето тези много сладки къси панталонки, които ето може да ги видите отпред как са. Много са яки и отдолу са ето така накъсани. Ето отзад сидат малко така по-широко, не са еластични. Ето, много са готини. И последната дрешка от Sensei са ето тези дънки, които са еластични, такива светлички. Ето вижте отзад как са, отпред, много са хубави. Ето така, страхотни са. Това са моите покупки и до цяло новите ми придобивки. Надявам се видеото да ви е било интересно. Ако е така, може да го харесате. Ще се радвам и да оставите по един коментар. Така много ми помагате, за да се развивам за напред. И най-вече ще се радвам и ако се абонирате за моя канал, като натиснете и камбанката, за да ви идват известия, когато кача нов видеоклип. Довиждане и до нови срещи!